Здравейте, хора! Добре дошли в третия ден от нашата екскурзия в Италия. И сега сме тук на един кораб, дето отиваме до Позитано. Ще минем покрай Амалфи и е много забавно. Ето по карта. Вижте какво става отдолу. Направо на супер си е. Тук със слушалка съм, защото скородоводката ни говори и ние чуваме сега, тук ни разказва. И ето те и там са точно като дяволския мост. Тези мостчета. И там има и трети мост. Почти като дяволския мост. Ако не сте ходили в дяволския мост, така изглежда дяволския мост. Вижте зад нас какво става. Зад кораба какво става. Погледнете. Вълни, пияна. Направо не знам. Гледайте. Вижте за какво става въпрос. Ей там виждам един кораб. Ей там има и други лодки, които се движат с нас. Кръчето си остава, отиваме към Позитано и Амалфи. Слизаме навънка. Е, там има някакъв кораб, дето превозва неща точно пред нас. И там. Ето гледката отвънка. Влизам вътре, защото навънка много духа и направо ще откача. Сега се разминаваме с големия кораб, който ви показах отвънка. Ай, тук пред нас има една бяла топчица. Ето вижте кораба колко е голям. Гледайте какви кутии вози, сигурно някакви газове, някакви продукти, не знам си какво. Капитан е и там бялото такова кораба и така. Гледайте къде сме. Значи трябвахме от тъй там или от тъй там, не знам. И сега сме и тук. Гледайте какво става. Абе, направо красота. Само да ви кажа, хора, че отгоре почти всички хора са отгоре, а тук има много малко хора отдолу. Въпреки че сме на сянка, отгоре уния хора почти всичките ще изгорят направо от слънцето. Добре, че седнахме тук отдолу, защото горе нямаше почти никакви места. Никакви. И седнахме ето тази редица зад мен, дето сме и ето и напред. Ама повечето хора е заедно. Ето хора, още един голям кораб. Ама не превозва кутии, ами сигурно превозва пътници. Каронте Тойрист. Отивам да ви снимам гледката отзад, защото не съм ви я показала още. Аз още не съм я видяла и още изобщо. Гледката зад нас, малко разната, ето е гледката зад нас. Ей, там в далечината се виждат камъни. Ето и планините тук, където се виждат. И ето има още една лодчица, е там 2-3, тук виждаме още една, дето си плува. Абе, направо се е забавно. Ей, там има едно селце, в далечината също и там снимам една лодчица. И много е забавно, хора. Направо искам да се возите и вие, ако не сте, ако сте возили, направо уникално. Близо сме до Амалфи, а ние сме за Позитано. След това ще слезем тук на Амалфи. Тук има една червена самотна къщичка, която не знам точно каква е, но екскурсовода ни я каза през слушалката. Там е Амалфи, там има едно корабче също. Там не се е оказало корабче, ами яхта, аз се обърка. Там е било яхта. Още малко и сме до Амалфи, още малко. И според мен повечето хора ще слязат и ние отиваме към Позитано. Очаквайте част 2, как слизаме от кораба и какво има в Позитано. Чао, до втора част. Ето я и втората част от нашия кораб. Сега пристигнахме тук на Амалфи. Някои хора сега ще слизат, а ние продължаваме към Позитано. И тогава ще слезнем ние. Тук мама и екскурсовода да си говорят нещо. И сега след малко ще ви покажа гледката отгоре. И аз не съм се казвала, но я видях само.
Ще ви я покажа след маничко. Така, вече сме на втория етаж, има и още един етаж. Ето как изглежда гледката. И има още един етаж зад мен. И след малко ще се качим и към него. След това слизаме на първия етаж, където е сянка, понеже тук много пече. И да ви покажа едно нещо. Яхта. Там още една и още една. Камъни, пак яхти, никакви корабчета, мини, лодки. Абе, тук красота си е направо, вижте. Право си е красота. И тук ако влезнем вътре, ето тук, ще става. Сега завиваме точно. Ето завиваме. Ето. Завиваме и ето това зад мене. Ето това зад мене е Амалфи. Амалфи пристигнахме на точното място, но не сме за тук, за съжаление. Качваме си на последния етаж, дано няма повече. Вау, последният етаж е невероятен. Вижте какво е зад мен. И направо си е супер. Вижте какво има зад мен. Право си супер слизам, защото има много хора. И ще кажа си, що снимаш, деца. Сега завиваме. Ей там, помните колко много хора има. Погледнете. Абе, направо супер. Спряхме, сега другите хора слизат и ще се качват. И ние трябва да слезем долу тук много горе, ще направо аз откачам. Ужас е тука. Вижте каква гледка има малко. Но на връщане ще го пустим. Очаквайте час 3, дето още пътуваме към Позитано и ще слизаме точно в Позитано. Чао, чао! Здравейте и вече сме в трета част на нашия ден, трети в Италия. Сега вече сме в Позитано, както виждате. И сега е 12:39 при нас, в България е 13:39. Взели сме си по някакъв лимонен сладолед, който на мен изобщо не ми харесва. Но какво да правя? И ям малко по малко ям. И сега дойдохме тук, излезнахме от кораба точно в 11:30. И тук направо гаче населението е тук. Направо не ужасно, красиво е, ами просто населението е че е ужасно, след много хора, много слънце, абе не знам си какво. Ето тук населението, тук има и магазини, слизаме надолу към корабите, в 1:15 трябва да сме долу, защото кораба идва в 1:30. В 1:30 тръгва да е. Ама ние в 1:15 трябва да сме точно долу. Така ни каза екскурзоводката, така я наричам. Ето няма как. И сега слизаме тук долу. Чуете, че е нагоре грешка. И така, ще се видим когато следнем или преди това. Да ви покажа най-известните Италия за лимона. Ето тук има всякакви неща на лимони, дрехи, възглавници, лимонов сладолед. Абе всичкото на лимони, разбирате ли, всичко на лимони има тук. Направо, не е ужас ми, просто аз не обичам лимони, понеже са много кисели. За мен, за малък ги обожава. И така, това си е. Италианците явно това си произвеждат. Да ви покажа и бомбоните на лимони. Пак са на лимони, всичко е на лимони тук в тази държава. Разбирате ли? Ако обожавате бомбони, всякакви неща на лимони, Италия е мястото. Виждам и хора, които са облечени на дрехи с лимон. Толкова ли обожават лимони, не знам. Сега ще ви покажа най-красивото нещо. Не на света, ами за мен. Да ви го покажа. Вижте. Отгоре има цветя, има и някаква картина на... и цветята ни пазят, нали, сянка от слънцето. И си е направо яко. Влезнахме в магазин за
Ами така, хора, ще се видим 4-та или 5-та част, но според мен е 4-та. Довиждане и до 4-та част. Ето ме и в 4-та част, където сме вече в Амалфи. И вижте какви неща си купих в тази тълбичка. И си купих една също тениска. И ни даваха да опитаме няколко бомбонки. За мен бяха вкусни. Тук е само за хора, но понякога и мотори минават тук. Не знам защо, но сега е 3:15, в 4:20 трябва да сме долу. Тук е напълно лудница, ама лудница е тук. Същото като в другия град, ама не по-лудница, ами така да е. Какво да кажа? Бомбоните за мен бяха вкусни, мисля, че го казах вече. И си бях купила една тениска, дето ми ставаше еска, съм на 12. Какво не ми стана? Продължаваме нагоре към още магазини. И сега сме се оправдали, ето натам сме се оправили. Не оправили, ами сме се заплатили. Влезахме в един магазин да видим някакви дрежки, ама нищо не ни харесал там. И все пак тук е... Само ви казвам, че почти във всички магазини има всякакви дрехи, някакви неща на лимон. Ако обожавате лимони, Италия задължително трябва да я посетите. Задължително. Просто Италия не може без бомбони, без лимон. От сега ви казвам, не може. Има дрехи на лимон, с бомбони на лимон, плажни кърпи на лимон. Абе, направо се тук. Има и судлени на лимон. Абе, направо тук си е хубаво. Нарочно ходим бавно да си изгубим малко времето, понеже стигнахме до слънцето и няма нищо, освен да строят една сграда. И тук разглеждаме се магазините. И тук е много красиво. Амалфи може да се стигне, може с кола, автобус, също така може и с корабче. Да, и така. Амалфи си е наистина хубав град. Наистина хубав или е село, не знам. Наистина си е много хубав град. Тук ядохме, навътре ядохме в ресторанта, хапнахме си пица. Аз ядох нещо като пилешка хапка, само че фалафел, само че вътре имаше ориз в него. Ще много вкусно с мен. Тези, които обожават ориз, могат да го пробват. Дойдат в Амалфи, Италия. И тук по главното вървят нагоре и готово. И вече сте до ресторанта. Още малко и следнахме долу, почти следнахме долу. И долу ще ви покажа един фонтан, не е Треви, ами един друг фонтан, дето забравихме името, ама нищо. Вижте какво има пред мен. Мона Лиза. Сега влезахме в този магазин зад мен. Ама нищо пак не си избрахме, дрежки, всякакви неща и така нататък. Почти слезахме додолу, ето да там, където е слънцето. И сега ще ви покажа, сегичка, след една минута водопада, фонтана. Ето го и фонтана, знам ли се вижда, но дано е, сега ще ви покажа. Фонтана, ето го, налива си вода. Прави си хубаво тук. Влизаме сега в един магазин за лимони. Ами, това е от част 4. Ще се видим в част 5 как ще се приберем точно, дали сме живи и здрави и дали всичко е наред при нас. Чао, до 5-та част. Вече сме в хотела и добре дошли в 5-та част, в която вече ще ви покажа как се прибирахме по-точно. Не ви показах, защото заспах и нямаше как. Ама, както виждате, сме живи и здрави и сме си в стаята в момента. Сега тук, в този плик пред мен, ето в този, сме си напазарували нещата от днес.
намек да кажем трети ден от нашата екскурзия в Италия. След малко ще ги видите. Запечатани са и си купих и една тениска, която също пак ще видите след малко. Ето започваме с нещата, които сме купили. Така, първото бомбони, да, бели са, аз ги пробвах тези. И още една кутия бомбони, която обаче мама ги е пробвала. Така, тази опаковка не смея да отворя, но има магнит в нея. Понеже ходихме нали в това. Тук има два зехтина, няма да ги отварям, защото са в телбот, както виждате. И ето в този жълт плик. Има една много хубава тениска на Италия, ама много сега не се вижда. Ето я, Италия, която е много... направо, като се облека, сега ще облека и ще ви я покажа. Ето я какво представлява. Амалфи, тук Италия. Абе, какво представлява тази тениска, не знам. Иначе е еска и доста си удобно. Ако искате, ако ходите в Амалфи, вземете там от един магазин за лимони, продават дрехи и оттам си я взех. Това беше всичко от днес. Утре обаче ни чака още по-голямо приключение, където аз ще плувам в морето или в басейна и ще сме 5 часа свободно. 5 часа свободно време. Тръгваме в 7 без 15 сутринта за Капри. В 10 часа ще сме на него. И ще имаме 5 часа свободно време и към 8 и няколко минути се прибираме тук в хотела в стаята. И така че това беше всичко от нас. Чао и до утре!